Източването на водопровода ще започне в 4 часа сутринта на 17 януари и ще отнеме няколко часа. Очакванията са водата в търговище да спре около 8 часа. Управителя на ВИК Дружеството инженер Явор Миланов увери, че резервуарите на пречиствателната станция са пълни и на практика на по-низките етажи в централната част на града спирането на водата ще се усети чак в обедните часове. Очакванията са при нормално протичане на работата, водоподаването в търговище да бъде възстановено в 16.30 часа още в петък. Местното ВЕЙКА дружество ще устранява аварии на три шахти с обща загуба на вода от 200 литра в секунда. Довеждащия водопровод от язовир Тича е с дължина от 22 км. Набелязаните за устраняване повреди са общо 20. В ремонтите ще се включат екипи от Търговище, Шумен, Бругас и Нови пазар.